Mi amor, yo te quiero. Habibi, my man. Каква е причината да си отидеш от мен? Да беше изчакала да поговорим, можехме да се разберем. Да беше ми дала възможност да кажа, може би да обясня. Да беше ми казала дума, може за теб да обърна света. Загубих много години да чакам да се промениш. Вече не вярвам на тези думи, чувала съм ги преди. Защо не попита, когато ме мачкаше, колко боли? Защо не помисли преди да съсипе живота?